Веждите – рамката на лицето, без която сякаш нещо липсва. С добре оформени вежди, без подчертани очи, ще изглеждаме много по-добре, отколкото с добре изрисувани очи, но без логично подчертани вежди. Без значение от новите тенденции в дебелината, веждите имат пропорции, които остават и ще бъдат винаги актуални в годините. 3 съвета за 3 минути и как да бъдем красиви с добре оформени вежди. Как да определим началото, краят и най-високата част на веждите, вижте сега. Началото на веждата. Слагаме мислена линия от ноздрата през началото на окото. Продължената мислена линия трябва да съвпада с началото на веждата. Най-високата част – извивката на веждата. Когато погледа е напред, прокарваме мислена линия от ноздрата през зеницата на окото. Продължената линия трябва да съвпада с най-високата точка на веждата. И края на веждата. Прокарваме линия от ноздрата през крайното ъгълче на окото и продължената линия трябва да съвпада с края на веждата. Веждите могат да бъдат оформени с молив, сенки, гел. Аз използвам сенки. Стават по-естествени. Нанасям с плоска четка за по-голямо удобство. Ако вие използвате молив, очертаването се случва по същия начин. Започваме с долната линия. Следваща стъпка – горната част на веждата, може да използвате по-светъл нюанс. Запълваме вътрешната част, като началото на веждата също оставаме в по-светъл нюанс, за да стои по-естествено. Един много ефективен трик, който аз често използвам. За да подчертаете веждите, може да поставите нюд молив или коректор под тях. По този начин визуално ще направите и клепачите си по-големи. След това срешете с четчица или гребен. Така ще премахнете ненужния материал и веждите ще изглеждат по-естествени. Ако не се забелязва, че веждите ви са специално изрисувани, браво! Постигнали сте блестящ резултат!